Здравейте, хора! Не ми дава просто скачането и клакам. Да. Нямаме скачане, Бог ще... Май, разбрахте на какво ще играем. Rainbow Friends. Да, на този акаунт. Две. Аз съм го минавал. Ето ме мене, която снима от този акаунт. Ето го Кристио, който от другия ми акаунт. Добре, хайде да играем. Мислехме да играем 59 нощи в колата. Но... И чухме че чудовището. това не се играе. Аз няма да записвам. Не, ела. Защото после няма смисъл. Ела, не те виждам, ела. Трябва да сме заедно. Ела сега. Тук има врата към входа на Rainbow Friends. Трябва да съберем значи светлини. Аз много не разбирам чак толкова много игра. Сега трябва да намерим няколко светлинки. Както този за светлинка. Това е зиплайн. Ако искаш ще спускаш на зиплайна. Аз съм минавал. Не, там има чудовище. Не, няма чудовище. Това не е чудовище. Какво е? Хора, аз съм играл някъде 5 пъти максимум. Аз как? О, вратичка. Не, ела да влезнеш при... Аз не мога да се махна. Бати тъпото. Ела при вратичката. Аз не мога да се махна. О, аз съм в храма на Блу. Аз съм в храма на Блу. Аз умрях, защото се разсепнах. Айде да влезем, ако искаш на... А как се разсепва? Искаш да играем на 99 неща. Не, искам на Rainbow Friends, по-добре. Не си играем. Добре. Горе ще ливнеме. Добре, да играем на... Искам някаква... Спомняш ли си един път как играхме на един Rainbow Friends, където вътре сме в една база. Май не беше Rainbow Friends, имаше някакви кукли и в началото имаше някакви оръжия, можеше да си взимаме. Не знам дали си спомниш. Не стигам. Искаш да пишем фейка. Беше много яко, ама май беше с някакви чудовища. Я напиши фейка Rainbow Friends. Не беше Rainbow Friends, беше нещо друго. Добре, айде сега ти избери. Ти. Добре, айде, избери. Банана Джо. Банана и... Добре. Нов апдейт. Идем царевичка. Да. Банана и... Знам ти банана ми... Една моя приятелка играе на 99 нощи в гората. Дали да не наджена? Нещо ще е. Добре, айде, ще влезам при тебе. Само. О, Бог ще Ако тя се е махнала. Еу! Аз съм банан. Добре. Аз съм банан. Влизам. Има 3 банана в момента. Аз съм един от бананите. Малко странно. О, вижте 3 бананчета. Тяне, какво си? Аз влезнах след играта и в момента... Аз съм банан. Наблюдавам. Яма виж мен. Ето го хора! Вижте колко съм грозен в момента като в тялото на банан. О, повече ми харесва да бъда човек. Мога да ти помогна. Обаче всички са банани. Един има май. Дай ме само един. Виж. Свърши. Не, май бе изпече. Май. Един избягам. Един явно е падал. О, бих си купил тази разноцветна краставица за Robux. Лад има някой, който ми е копирал скина ли? О, заключен банан. Не има заключен банан. Моля. Вижте, хора, има заключен банан.
Какво да гласуваме? Аз гласувам за последното. Кристо, знаеш ли какво може да играем на Paper Face? Знаеш ли как се играеше? Онова много ми се играе. Но онова кутията предател. Човек с Да. такова на главата. Да. Че си бананче. Да, виж как изглеждам. Мяу! Мяу! Двама. Мяу! Айде се тази игра, ние се надигаме на Paper Face. Мяу! Айде. Мяу! Ама, мен не ме пусна. What the fuck? Мяу! Искам Мяу! си да ви намеря всички. Аз те видях, Ани. Аз те видях. Точно пред мен беше. Може да не ме убиваш. И теб няма да те убивам. Това ме фани последната игра, защото... Може би ще играем на всички игри. Малко, искаш ли? Искаш ли? Добре. Обаче аз не мога да намеря нищо. Никой. Не може да намериш никой. Тогава дай да ти се покажа! Как мога да убия? Ще да кажа, че се... Не! Ани, показах ти се. Радваш ли се? Ама аз съм това, скочето. Не съм другия. Да, но радваш ли се, че ти се показах? Да. Нет, някой. Аз бях. Не бе, къде си ти? Къде са другите? Може да подходиш? Ти сега си банана. Аз намерих някой. Едно беконче при един шкаф. С една беконка. Те са даже двама. Къде с какъв шкаф? Ето. При една зелена шахта. Където минават. Аз не мога да спечеля. И има един пъзел. О, има един зелен скин. Той е до един друг шкаф. 21. Обаче аз не знам. Виждам. Те ли остана? Имам ето тази я има и тези двамата. Където е пъзъл, не знам. Не мога да ги намеря. Ти не ги намери. Но не ги... Бе, той ги пропусна. Ето пъзъла! Ама той трябва да има зелени квадратчета. Трябва да отида в входа. Нали? Да, така може да убиеш повече хора. Не мога, не знам къде е входа. Изхода е това. Аз го видях. Къде? Точно за теб. Не е там. О, един го намери. И му взе една кръв. Обаче тук е тук. Другия го намери един зелен. Имаме една минута. Му взе цели 2 живота. Ето е едното. Аз не знам. Кой седиш сега? Теб. Обаче аз не виждам. О, искам да се смена банана. Колко коинта? 600 и няколко коинчета. О, искам да се купа демона. Аз го имам демона. Не мога. Отказвам се. О, видях мега яки. Ангелчето, бе! Моля те посреди. Стигат. Купих си ангел. Купих си ангел банана. Проследи. Добре, ще ги последа. Няма смисъл да ги. Буквално си купих някакъв мега як за 600. Буквално хора?
Ние в момента снимаме, играем и ядем царевичка. Нали, Крис? 3 неща. Да. И гледаме телевизия. Телевизията просто я включи за игри на волята. Хора, вижте какъв банан си избрах. Ето този ангел. Аз може би вече съм за сините, ама не съм сигурна. Някак си жълтите ми станаха по-слаби. Добре, аз сливам. Защо? Нали, малко